Здравейте! Добра да е вечерта ви, уважаеми зрители на телевизия Шумен, поклонници на предаването Отпечатъци. Днес предлагаме да започнем с по-малко уводни думи и да се потопим из околностите на нашия град такива, каквито са били в началото на 40-те години на миналия век. Разбира се, в тези години е имало война, бушувала я на европейския континент, последиците от която не подминават и нашата държава, макар че на нашата територия не е имало военни действия. Но да се съсредоточим върху нашия град и проблемите с неговите околности, видени и описани от колегите журналисти в статия с заглавие «За околностите на града ни» във вестник «Шуменско слово», брой 329 от 23 октомври 1943 година. От няколко години градът ни в благоустройствено отношение върви с бързи крачки напред и доби вид, който кара всички, идващи от други градове, да се очудват и заедно с нас да се радват на този напредък. Наравно с строежите, обществени или частни, увеличават се и различни културни придобивки, които засилват значението на нашия град. Всичко това се дължи най-напред на енергичната ни общинска управа, подпомогната и от държавата. Тук обаче не ще се спре. Сигурен съм, че всички проекти за нови култури мероприятия ще се осъществят все с усилията и предвидливостта на Общинския съвет и за това трябва да се напомни за някои необходимости, които може би ще бъдат отминати като дребнавости, но които все пак трябва да се направят. Наред с вътрешното благоустрояване на града, вървят паралелно и подобренията в неговата околност. И в това направление са положени грижи, като се вземе предвид направеното напоследък около летовището Висока поляна. И всеки шуменец с особено задоволено самочувствие счита за дълг да заведе своя гост, дошъл от другаде, най-напред в това летовище и оттам на хижата. Но, за да бъдем още по-смели и по-горди като шуменци пред тия наши гости, трябва да се направят още някои малки, действително необходими подобрения из тия околности. Така, в дола при Соломара, по пътя между колониите и хижата, един мост прост, само от дървета, който да съединява двата бряга, ще бъде много полезен, защото там винаги има от водата, която се стича от чешмата. Такъв мост може да се построи всякога и то с много малко средства, стига да има желание. Пътят към хижата също е необходим и за него вече няколко пъти се повдига въпрос, а тоя път е почти готов. Само че на някои места трябва да се разшири, на друго място по протежение на 30-40 метра трябва да се разчистят камъните, по които минаването е затруднено. По така поправения път ще могат да се движат свободно коли и автомобили. Преди няколко дни тревата около хижата била пак запалена. Огънят бързо се приближавал към гората, но благодарение идването на пожарната команда последната е била запазена от сигурно унищожение. А пожарната можеше да дойде много по-рано, ако не беше дългото разстояние от хижата до пивоварната фабрика, което трябвало да се измине от човек, за да съобщи това по телефона. Това вече подсказва за нуждата от телефонна връзка между града и хижата. Въпрос много пъти повдиган и който въпрос трябва вече да се уреди, защото няколко пъти тая необходимост се подчерта. Тук телефонът не ще бъде лукс, защото с него може да се предпази гората от унищожение при евентуални пожари, която струва повече от един телефон. Така, както общината даде своето съдействие за увеличение водоснабдяването на хижата, мисля, че и тия малки работи, направата на които зависят пак от общината, ще бъдат осъществени, за да се запълнят празнините и с тия околности. Уверен съм, че общинската управа в лицето на господин кмета и неговите помощници дали досега много доказателства за творческа работа, ще се заинтересуват и от изложеното до тук, ще го възприемат и при възможност реализират. Така, както показваме улиците и постройките в града, така да покажем и околностите му в по-уреден вид, защото както вътрешната уредба, така и външната са от значение за прославянето му. Подпис: Цветан Иванов. Да, трябва, уважаеми зрители, много неща още да се направят и в днешно време в чудесната местност Кьошковите, белите дробове на града ни. Четахме, че тази година през изминалото вече лято скаутите от шуменския скаутски клуб Мадърски конник, заедно с колегите им от варненския скаутски клуб Компас, са се включили активно в почистването и облагородяването на парк Кьошкове. А както разбираме от дописката, и в онези години е имало горски пожари. Ма те горските пожари
пари не са от вчера или днес. Имало ги още от когато първобитният човек е открил, че с кремък и прахан може да запали огън, за да си изпече вкусно парче месо от наскоро убития мамут. И тук стигаме до технологиите, тръгнали от кремъка и стигнали до телефона, но в годините, за които говорим днес, т.е. само до преди 80 години от датата на излизането на вестника, за да стигнеш до телефон е трябвало да си маратонец, за да откриеш най-близкия телефон, особено в местността Кьошковете. А днес не се лесно с мобилните технологии, ама горските пожари и днес са си страшни. Видяхме го само преди няколко месеца в нашата страна. Следва новина, с която и ще завършим днешното предаване с културна хроника на вестник Шуменски глас, брой 695 от 23 октомври 1935 година, където под заглавие «Пиесите хайдути, мъже не давайте преднина на жените си» и нещо, за което не се говори, на Преславска сцена. Газетата тук ни запознава с гостуващите театрални постановки в Старопрестолния град и отзивите, които те оставят у жителите на града. На 10, 11, 12 и 13 октомври областният театър в пълния си състав, заедно със своя достоен директор и режисьор господин Валери Гендов, посети града ни и представи подред горните пиеси. Първата пиеса «Хайдути» при пълен салон от посетители бе дадена на 10 октомври вечерта. С тази пиеса се възпроизведоха и припомниха на посетителите героичните дела и подвизи на нашите хайдути и бунтовници, които са били единствените защитници и крепители на народа роб и които винаги от Стара планина са задавали страх и трепет на потисника Турчин и всички, като започнете от най-старите Страхил войвода, Атмаджата, Точо войвода и други, и дойдете до Георги Раковски, Христо Ботюв, Васил Левски, Хаджи Димитър и Стефан Караджа, всички са измрели от куршума на Турчина или са увиснали на въжето за свободата народна, на която се радваме днес. С отличната си игра особено господин Гендов в ролята на безстрашния апостол и бунтовник Васил Левски и господин Стратев в ролята на турски каймак Камен задоволиха твърде много посетителите граждани, които от възхищение изпращаха играчите с забурни аплодисменти. На 12 вечерта представиха комедията «Мъже, не давайте преднина на своите жени». Преславени огнетени унили отдавна не бяха се смяли с такъв смях, защото хафуза и димята тежко и ефтино се продават. Та добре дойде областният театър със своя ръководител Валери Гендов и преславени един път се насмяха с сълзи до насита. Комедията под горния наслов се изигра отлично от всички артисти, ангажирани в нея, и успеха им, ако би се оценил с цифри, аз щях да напиша на всеки го по 7. Обаче от всички публиката най-много съжаляваше Пенча, мъжът на Марета, който трепереше пред развалената и развратна жена и който в ръцете й бе една малка и без авторитет кукла. Тежко и горко на такива пенчовци в живота. Вместо такива мъже да стиснат юздите на подобна разпилей прах жена, да й удара 2-3 във врата и да я заставя да седи вкъщи, да си гледа работата и децата, те приятелите я разпуснали по пътища, градини и курорти на всевъзможни рандевута с разни изпечени донжуановци, за да срами всички свои приближени. Театърът и училище и е най-ефикасното средство за пресушаване покварата от този род, като с малко пари правят такива училища, обаче съзнанието да се посещават такива училища не е нарасло още в народа ни. На 13 октомври бе дадена пиеста «Нещо, за което не се говори». Тая пиеса, според мен, по-сполучливо би било да се нарече пиеса на падналите много ниско в морално отношение хора, каквито са в главните роли мъж и жена, баща и майка, които за пари продават единствената си дъщеря на доктор Садист, на когото къщата е вертеп за грозни мистерии, и синът на когото, млад, интелигентен, е влюбен в същото момиче, което и бащата. В започнатата борба, в края на краищата, синът отне любимата си от баща си и бащиния си затвор. Всички артисти играха добре и пиесата доказа, че парите пред горещата и чиста любов са нищожество и че всички типове, които и до днес подражават с делата си на този доктор, остават презрени от всички честни и порядъчни хора в света. Подпис Стефан Граматиков. Похвално е, че областният театър е посетил Преслав. Сега, щото не го прави. Похвално е, че е изиграл
три представления в Старопрестолния град. Макар, че не можахме много ясно да разберем как за 4 дена, 10, 11, 12, 13 октомври е поставил три пиеси, но не е се. Важното е, че преславени са напълнили салона на всяка една от тях. На първата пиеса, поставена на 10 октомври, Хайдути, ние не знаем името на автора, но и от статията не става ясно. Питаме се не за друго, а защото сме чели книгата Хайдути на Николай Хайтов, обаче тя е издадена през 1968 година. 33 години след статията излязла във вестника, респективно след постановката Хайдути, поставена на преславска сцена. А и Николай Хайтов в годината на излизане на вестника е бил вече 36 годишен, което не е пречка да напише пиесата, но както се разбра по-горе, не е от него. Обаче следващите две пиеси, изграни на 12 и 13 октомври, веднага след пиесата Хайдути, респективно пиесите Мъже не давайте преднина на своите жени и Нещо, за което не се говори, показва, че, както разбираме от статията, жената се е борила за своите права и без Истанбулски конвенции и прочие организации за правото си да ходи където си ще и да прави каквото пожелае. Ето с тази културна новина от град Велики Преслав завършваме днешните отпечатъци. Ама ще се видим скоро, само след 7 дни. До тогава, чао!